Малко е криворазбрано, че мъжете не биват да бъдат емоционални, като тук не говорим за това те да плачат или да самосъжаляват, а по-скоро, ако имат проблем, да потърсят съвет или мнение, било той от приятел. Влизайки в един проблем, ние не можем да видим така извън рамката какво може да бъде решението, така че да сподели с близък човек, мисля, че винаги би подействало позитивно. Казвам се Найден Найденов. Аз съм лекар, работя в една от столичните болници, в клиника по урология. Към медицината се насочих доста късно. В последните си ученически години реших, че искам да се занимавам с медицина. Добрият лекар първо трябва да е човечен, разбиращ, да не бъде осъждащ, толерантен, търпелив и така синтез от страшно много качества. Силата на лекарската професия се изразява в това да се променят човешките съдби, да се дава живот и надежда там, където са загубени. Ако някой ви каже, че няма слабости, или лъже вас, или лъже себе си, според мен мъжко е това да се грижи за семейството си и за близките си хора, това да знаеш стойността на думите си, да можеш да взимаш решения, избори и съответно да понасяш последствията от тях. Един мъж трябва да бъде емоционално, психически и физически здрав, за да може да изпълнява дългът си и съответно да помага. Как можеш да помагаш на другите, ако първо не си обърнал внимание на себе си. Лично при мен стресът и напрежението действат градивно, те успяват така да ме държат в кондиция, да подреждат правилно ежедневието ми. Има дни, в които напрежението така идва в повече, тогава моето бягство е спортът. Спортувам от съвсем малък и така това е моят антидепресант. Мъж, който го е страх да отиде на лекар, за мен е безотговорен. Както казах, един от дълговете на мъжа, според мен, е това да се грижи за близките си хора, за да може той да бъде така пълноценен, трябва да бъде здрав. Профилактичните прегледи трябва да започнат или при наличие на симптоми, т.е. говорим в по-напреднала възраст, симптоми свързани с уринирането, или съответно при изследване на този туморен маркер, ако се отчете завишена негова стойност, е необходимо да бъде консултиран пациента с уролог. Тук е важно да отбележим, че урологичното здраве не включва само онкологични заболявания. В по-младата възраст също имаме доста заболявания, като те са по-скоро възпалителни, има много полово предавани болести, включително в по-млада възраст се среща и рака на тестиса, така че профилактичните прегледи са необходими във всяка една възраст, ако пациента почувства симптом или открие нещо, което преди това не го е имал в организма си, в ежедневието си. Според мен последните години целият информационен поток, който имам от социалните мрежи, от медиите, така доста даде смелост и на по-възрастни мъже и на по-млади момчета да търсят лекар още при първите симптоми. Всяко едно заболяване, включително и онкологичните в урологията, хванати на време, са напълно лечими и, както казах, остават един така негативен момент от миналото, нищо повече. Ела на преглед, бъди отговорен към себе си и към своето семейство.